Надпреварата за титлата в серия премина през много обрати. В различни етапи от сезона имахме различни фаворити, различни лидери. Ювентус още преди старта на първенството изгледаше като тим способен да се върне на върха в италянския футбол, след като Макса Алегрид се завърна. След това имахме силния старт на Наполи, добри моменти за Милан, за Интер, но и много смени на върха в класирането, много объркани прогнози. Феновете постоянно промениха мнението си за това, кой ще триумфира. И така стигаме до края на сезона. Три кръга преди финала на първенството имаме битка между градските съперници Милан и Интер с две точки в повече за русунерите и Малцина. Сигурно не съм смеят да кажат да, един от двата тима категорично ще бъде шампион. Моето честно и откровенно мнение за това кой може би ще стигне до шампионската титла в следващите минути на Борда Гейм. Останете с нас! Не случайно казвам мнение, а не прогноза или предвиждане, защото признавам, че лично за мен е изключително трудно да си представя точно кой от двата отбора ще бъде шампион на Италия този сезон. Разбира се, това съперничество има отношение около вечната класация по спечелени шампионски титли на Италия, защото си има своето значение дали Интер ще сложи две звезди над клубната емблема и ще има 20 пъти с или пък Милан ще изравни, както се казва в футболния фолклор, братовчедите от Интер с по 19 титли, иначе Ювенто се е далеч напред, като мисля, че повечето от вас знаят защо е тази скоба с 38 неофициални титли, 36 официално се броят на Бянко. Понаписал съм доста, доста неща на дъската, не искам да забравя да кажа, че и да припомня за пореден път, че нямам фаворит в италианския футбол. Радвам се изключително много на тази вълнуваща битка в края на сезона. Без абсолютно никакви пристрастия подхождам и в това видео, който иска да го вярва. В крайна сметка аз знам за себе си, че е така и в крайна сметка нека най-добрия да победи измежду Милан и Интер. Написал съм опорни точки като плюсове, някои минуси за това какви са причините Интер да вярва, че ще спечели титулата и съответно Милан, че може да го направи, въпреки разбира се и програмата. Изобщо за всички тези неща ще стане дума в следващите няколко минути. Ще опитам да бъда и максимално бърз. Така че нека директно започваме. Ще стартирам с колонката за Интер, в която съм написал, между другото, по-малко неща, отколкото в тази за Милан, но на нея ще обърна внимание след малко. Взимам си черните магнити и започвам с първата ми опорна точка. Тя е за по-класния състав на Интер. Сигурен съм, че и хората симпатизиращи на Милан няма да се разсърдят на такова твърдение. То не е от мен за първи път. Напротив, много хора са споделили мнението и от италянските специалисти, пък и на хартия. Трудно човек може да каже, да като единици отбора на Милан има по-добри фигури и по-добра скамейка, по-дълбок състав. Напротив, всичко това е на страната на Симона Инзаги и Интер, но за момента този по-класен състав, както виждаме в края на сезона, не е направил а, разликата, която трябва. Шампионски опит при всички положения от значение има своята роля в битката, защото голяма част от тези футболисти на нерадзорите спечелиха с кодетото през с Антони Конте би трябвало това да понижи напрежението в последните мачове. Интер знае, че трябва да печели максимален брой точки и да се надява на грешка или грешки на милан, но а, в крайна сметка, именно с това, че вече веднъж ти се е случило и е минало през главата, би трябвало да ти помага да се справиш по-добре следващия път. А, продължаваме с по-леката програма. Тема, която вече се разисква много пъти, и то след всеки да кръг се гледат оставащите мачове. Аз съм ги извадил ниско тук долу. А, за интерпрестои домакинство на Емпули, което общо взето не играе за нищо, спасил се постигна един страхотен обрат срещу Наполи, но там по-скоро играчите на спалети сами се победиха и се сгромолясаха на Карло Кастелани. Гостуване на Калери. Тук лека е въпросителна на някаква условно, защото все пак Калери се бори за оцеляването си. Това е тим, в който има а, достатъчно добри футболисти. Те могат да затруднят Интер и то на остров Сардиния и накрая предимство е домакинството на Самдория. Не случайно и тук съм поставил и тази опорна точка за домакинството в последния кръг. Винаги е по-добре да играеш пред своите фенове и тогава би трябвало все още да нямаме разрешение на спора за титлата, така че за Интер ще е по-добре, че се изправил дома срещу съперник, като Милан ще трябва да гостува на Сасуоло. Ай, Самдория в последния кръг също би трябвало теоретично вече да е сигурил оцеляването си и а, така или иначе той се изобщо не впечатляват, надали точно в последния кръг ще правят някакви геройски изяви. А, иначе програмата на Милан е ясно, че изглежда по-тежка, поне на теория, да видим обаче дали и на практика ще бъде така. Гостуване на Верона за мен е, разбира се, най-драматичният момент за Милан, може би параломният такъв края на сезона, домакинство на Аталанта и гостуване на Сасолов в последния кръг, който разбира се помним, че не веднъж и два пъти е спъвал дявола, но сега може би дявола ще успее да наделе. За Милан обаче след малко връщайки се на Интер, още няколко неща, като за полеката програма също трябва да отметна Възхода след период за мен е много важен. Става дума за месеците февруари и март, когато Интер изпусна дости точки от равенства, записа и загуби и оттам дойдоха проблеми в позицията в класирането, отдалечаване от първото място. След това обаче Интер, чрез този много важен успех в Дерби Италия с 1 на 0 в Торино, успя да се върне на верния път, записа серия от победи, успя да се класира и на финала за купата на Италия, надигравяйки именно Милан в реванша с 3 0. Точно за това изглежда, че на фона на тези поредни успехи, загубата от Болония беше прекалено странна, може би ще се окаже фатална, ще разберем съвсем скоро. Аз наистина не смея да правя никакви прогнози, но ще ви кажа чисто по усет от неща, които съм виждал и в миналото, в спорта, не само в футбола, в спорта като цяло, каква е моята представа за случващото се и защо имам усещан, че по-скоро Милан ще триумфира с колетото, без и тук пък да ми се сърдят феновете на Интер. Това са просто моите виждания, които изобщо не искам да натрапвам, а по-скоро ги споделям като някакъв анализ, като дискусия, която си заслужава да направим, защото Uh, много отдавна не сме виждали точно милани интеркот сеперенция, с което това е максимално романтичния сценарий в крайна сметка. Ювентус имаше силните моменти, Наполи се вижда, че към момента просто няма характера да триумфира с титлата, колкото и на много хора да им е болно и аз съм от тези, които биха искали да видят празненствата в Няпол, обаче за момента не се получава. Да не се отплесвам повече, така че за Интер този възход а, в период, в който много хора в Италия казваха Инзаги нещо обърка нещата, втората половина на сезона е по-слаба, Интер се проваля, въпреки това Инзаги неговите момчета намериха сили, отново тръгнаха нагоре и сега все още имат достатъчно добри шансове да триумфират в крайна сметка. И напрежението в Милан също е плюс за Интер. мисля, че всички виждаме в мачовете на червено-черните волени от Стефано Пиоли, че те имат това огромно желание, но са прекалено пренавити дори в дарени моменти срещу затворени състави, трудно вкарват голове. Много се говори за проблемите на Милан в атака, в също време защитата компенсира, но някак си просто при Милан напрежението се вижда много ясно във всеки един момент от мачовете и дали пък и е точно срещу тези непредвидими, енигматични, коварни съперници, Милан ще успее да се справи с напрежението в трудни моменти. За това обаче не ще стане дума след малко. Няколко бързи минуса, не че те са толкова драматични, но все пак вратарския пост продължава да си е проблем за Интер. Ханданович продължава да се представя в нисходяща линия, като ясно е, че има грешки в селекционната политика, поне за мен предвид, че Йонус Радо влезе на пожар срещу Болония. Много критики срещу това момче, много подигравки. Аз не мисля, че ги заслужава напълно допусна. Ужасяваща грешка. Но в крайна сметка тук и ръковос от и треньорски щаб на Интер са виновни, че на втория вратар почти не се даваха шансове през сезона. Наложи се сега изведнъж в много важен матч той да влиза и да играе. Със сигурност и при него притеснението пък е изиграло своята роля. Така че в Интер първа ще се работи по този въпрос, но да видим дали в последните матчове именно вратарския пост отново няма да се окаже проблемен и оттам да дойдат и още грешки, защото и Ханданович допусна достатъчно много. Знам, че и доста от феновете на Интер са на същото мнение, за това и смело го казвам. Симонин Заги да стане шампион още в първия си сезон Италия още в началото на шампионата се появиха такива критични мнения или по-скоро съмнения, че Инзаги може да направи точно това. Да, врял е кипял с Лацио в сериозни битки, в големи дербита, но тук вече и очакванията са съвсем различни от феновете на нерадзорите, може би той самия не е готов. И но това дори не е точно като минус, а просто като един штрих в цялата дискусия. И накрая обедеността в грешката на Милан за мен е един от най-големите проблеми и на хората, които подкрепят Интер. Всички едва ли не са на мнение, че Милан няма как да не сгреши, че 100% ще загуби точки в един от трите си мача. И когато се доверяваш толкова много а, на нещо подобно, често се случва точно обратното. А, и в Интер не би трябвало да са фокусирани най-вече върху това, а единствено върху това да си спечелят и трите мача. Толкова за Интер. Нека директно сега премирам към червените магнити и съответно да видим какво се случва с Милан и защо усета ме води към русонелите. Първите неща, на които обръщам внимание, са и най-важните за мен. Реално тук няма толкова да се оповавам на логиката, колкото, както съм я рекал, знаците на съдбата. Веднага ще ви кажа за какво става дума. Мила направи две нулеви равенства с Торино и Болония тогава доста хора веднага казаха, а, ето го, изгромолясването на русонерите, те няма да издържат, видимо, че напрежението им влияе. Само, че след това Интер буквално от никъде загуби от Одинезе с тази шокираща ситуация с грешката на Радо и сяка също тогава се появи още един знак, че просто на Милан може би му е писано да бъде шампион този сезон, макар и да няма най-бляскавия състав, но Стефано Пиоли върши фантастична работа за червено-черните от Милано. След това доста хора се насочиха към Фиорентина. Коварен отбор прави страхотен сезон, ще препърне Милан. Да, Дено Фиорентина имаше, може би, най-лошата си седмица през целия сезон, точно преди двубоя с Милан и още от началото на мача. на Сан -Сиро се видя, че Фиорентина беше готов да допусне голове и да загуби. Просто Милан правеше пропуски, но все пак стигна до победното попадение, макар и към края на двубоя. А талантът е първа един от съперниците на Милан, но това не е таланта, който познаваме, Аталанта е в най-слабия си период под ръководството на Джампиеро Гасперини. Играе неубедително, няма тази искра в нападение, няма го темпото, няма решителността. Явно, че при таланта има и на тази липса на мотивация, предвид, че отбор е далеч от зона Шампионска лига, но се бори за Европа. Така че Аталанта сега е в изключително слаб период и Милан се изправя срещу този съперник. И добавям и това, че Анте и Златен Ибрахимович вече са възстановени. Двама от основните играчи на в нападение, които със сигурност могат да осигурят голове. А и някак си, сякаш е писано след всичко, което и Златен каза, че ще се откаже чак когато Милан стане шампион, че до тогава не би си го позволил, че иска да помогне за това с кодето. Сега, предвид контузите, този сезон много хора вече насочват тази тема, питат го и него, няма ли наистина се стигне до отказване сякаш би било подобаващо сега Милан е да стане шампион и Златан съответно да съхрани здравето си и да сложи край на своята кариера. Вяра след късните победи към следващата точка, забравям си магнитите, хубаво е да не го правя, затова ги държа в ръце, а не само да ги размахвам. Вяра след късните победи, късен обрат срещу Лацио, гол на Сандро Тонали в втората минута от добавеното време, късна победа срещу Фиорентина. Всичко това със сигурност дава допълнителна увереност на Милан и то преди важните мачове, защото и сега срещу Вероятния талант с Лоло ще е нужно именно самочувствие и още по Важно, Милан го прави, отстоявайки стила си, пиоли, постоянно призовава за всичко това, както и а, футболните анализатори в Италия, които разбира се, симпатизират на Милан, че русунерите трябва да играят своя стил, да настояват с него, защото той ги е извел до момента. По-голямото желание в сравнение с интермисът си, наистина, че все пак едните вече са били шампиони, докато в Милан има футболисти, които може би никога в кариерата си повече няма да станат шампиони. Това е уникален шанс за тях. И тук желанието в никакъв случай не бива да се поставя под съмнение за играчите на русуне. Всеки матч е финал, което е хубаво за Милан, защото може да се подхожда към всеки двубой с а, а, абсолютна, абсолютна съсредоточеност, с фокус само върху него, да не се мисли за следващите срещи. Милан знае, че печели ли матч след матч, матч след матч. Накрая ще бъде шампион, пък дори при едно равенство а, също би имал шампионската титлита, дори да не спечели и трите двубоя. Гостуването на Верона, разбира се, много, наистина трудно ще бъде, защото Верона е коварен съперник, изключително кораф и неприятен отбор и сякаш ако Милан мине и през това препятствие то нещата тогава могат да се получат. Не случайно тук съм добавил важни победи в края на миналия сезон, защото тогава Милан, борейки се само, че за четвърто място за топ-4 зона Шампионска лига, спечели гостуване в Торино на Ювентус, последния кръг на надигра Таланта като гост, тогава Таланта беше в доста по-добро състояние. Така че Милан вече е правил подобния неща, просто сега вече залога е много по-висок. Скодетото на Милан е постигал това. Защитата е страхотна, продължават руснелите да допускат много малко попадения, така че това им позволява да печелят с по един гол разлика, 1 на 0, 2 на 1, но Милан е специалист именно

А как често ги наричаме именно шампионски, когато макар и разликата за трите точки да е малка, все пак важни са точно те да добавяш още три и още три и още три. И накрая, но не на последно място имате първи, просто тук ми се събра на дъската страста на тифозите на Милан, които са уникални. Курва Сут е феноменална всяко домакинство. По 10 000 пътуващи за гостуване на Олимпико срещу Лацио имаше около 15 000 тифози на Милан. Подкрепата е феноменална, изключително активизирани привържениците на Дявола, така че със сигурност те вдъхновяват допълнително. игра че те изтискват буквално с подкрепата си всяка сила от техните възможности. Те се борят за победите и се надяват, че се станат шампиони. Казвам ви абсолютно безпристрастно а, още веднъж. За мен Милан такъв е усета ми, че ще бъде шампион. Този усет много пъти ме е подвеждал, но повече пъти наистина се е оказвал а, правилен. Сякаш има някакви точно знаци на съдбата които показват, че русонерите ще бъдат на върха на пук на логиката, защото в крайна сметка логиката не винаги възтържествува. Кажете ми кой е вашия фаворит, как мислите вие, че ще завърши сезона в серия, напишете го в коментарите, ако ви е харесало видеото, ударете един лайк, ако не, има съответно бутони, че не ви харесва, каквото заслужава видеото, ще сме благодарни, съответно, ако станете и абонати на нашия канал. Надяваме се, че в скоро ще ви предложим и още интересни ведна. Видео, чао и до следващия път на Board Гейм!